Добро утро с първите за деня новини по света у нас. 1310 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. От направени 11456 проби, 11% са положителни. В болница остават 4276 пациенти. 393 са в интензивни отделения и днес излекуваните са повече от новите случаи. 2142 са преборили болестта. 67 са починали. Вакцинирали са се 5448 души, 709 за последното денонощие. Очаква се днес Европейската агенция за лекарства да обяви дали ваксината срещу COVID-19 на Модерна ще бъде одобрена за употреба в Европейския съюз. От агенцията имаха намерение да излязат с позиция още в понеделник, но не успяха да вземат решение. Днес работата на експертите продължава. От агенцията казаха снощи, че заедно с компанията-производител се опитват да изяснят всички открити въпроси. След ваксината на Pfizer и BioNTech, която вече се употребява в държавите членки, тази на Модерна е втората, която очаква да получи зелена светлина от Европейската агенция за лекарствата. Тя вече е одобрена в САЩ, Канада и Израел. Европейската комисия поръчала 80 милиона дози от нея с опции за още 80 милиона. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, от ваксината на Модерна трябва да бъдат инжектирани две дози. Съхранението ѝ е при температура от минус 20 градуса. Американският щат Джорджия определя баланса на силите в Сената на Съединените американски щати. Частичните избори там приключиха. Ако двамата републиканци успеят да съхранят местата си в Сената, републиканската партия ще разполага с мнозинство от 52 места в горната камера на Конгреса, която е общо с 100 места. Ако победят двамата демократи, това ще означава, че както републиканците, така и демократите ще разполагат с по 50 места в Сената. В този случай бъдещата вице-президентка Камала Харис ще има правото на решаващ глас в Сената. Церемонията по връчването на наградите Грами ще бъде отложена от Звукозаписната академия, която ежегодно раздава отличията. Обявиха, че мислят за нова дата за събитието заради пандемията. Наградите трябваше да бъдат раздадени на 31 януари. Според непотвърдена информация, церемонията ще се проведе през месец март и ще бъде в много тесен формат. Днес Християнската църква почита деня на кръщението на Божия син във водите на река Йордан. Богоявление е един от най-големите празници в православната традиция. Празникът е съпъстан от множество ритуали, които тази година ще протекат по различен начин заради пандемията. Традиционните литийни шествия са отменени на места. Ритуалът с хвърлянето на кръста и тази година ще бъде изпълнен, но мъжко хоро във водите на река Тунджа в Калофер няма да има. Освещаването на бойните знамена в София ще протекат под засилени мерки за сигурност. По паметника на незнайния воин в столицата ще може да се стига през два пункта, а служители на НСО още извършват проверки на хората за опасни предмети. На Йорданов ден празнуват повече от 80 000 именици. Честит празник от нас! И накрая, за някои ограничения по пътищата, движението по автомагистрала Тракия в участъка Чирпан-Стара Загора между 168 и 208 км се осъществява с максимална скорост 90 км в час и повишено внимание в двете посоки заради неравности по пътя. Движението по автомагистрала Марица в участъка Свиленград, граничен пункт Капитан Андреево от 93-я до 104-я км е пренасочено двупосочно в платното посока Капитан Андреево заради ремонт на платното в посока София. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, очаква ни захлаждане и сняг. Предполагам, най-накрая ще падне сняг. Да, в близките дни наистина температурите чувствително ще се понижат, особено в западната част от страната. Но и днес времето ще остане топло с максимални температури между 10 и 15 градуса. А подробностите следват сега.